Чувате ли ме? Това са експериментални коктейли. Коктейли, които вкарват във вас и неща, които ще разрушат вашата свобода. Ще бъдете управлявани чрез 5G системите. Учила съм 6 години биология. И знам, знам. Ще бъдете управлявани чрез 5G системите. Това са експериментални коктейли. Учила съм 6 години биология и знам 5G системите, знам вашата свобода и знам, това са експериментални коктейли. Учила съм 6 години биология и знам, знам. Учила съм 6 години биология и знам!